Та хора, днеска сме аз и Савчо. И тука видяхме една хубава изоставена сграда и мислим къде да провериме сега. Така сега, зараз внимаваме. Така, тук оглеждаме, нищо няма. Я си прости цял да има някой убийца. Леко чино колно. Така. Мали! Това камерата се вижда. Аз тук се оплаших от твоята Дай, реакция. фенер. Сега да проверим. Тук без дупката ще проверим нещо. Чакай! Чакай, ще метна. Ма няма никой бе, човек, гледай. Чакай, ще метна камък. Етли? Няма никой бе. Кой никой? Дай, Какво по-да видяла, да проверим. брат? Чакай. Това не е реално. При сега. Влизай, скръвай, трябва. Ехо. Здравей. Как си? Как си? Правите тука, махте да... Бягай! Бягай! Не разам бе, край! Бягай! Боли!